От една седмица японски екип снима филм за трамваите в София. И въпреки, че някои софианци не са доволни от тази услуга, за японският екип те са повече от романтични. Вижте! Макото Кита и екипът му обикалят Европа, за да снимат не какво да е, а трамваите. След Амстердам, Лайпциг, Виена и Будапеща идва и ред на София. Японците казват, че са впечатлени от над 100 годишната история на столичните трамваи. Реализацията на идеята в София да бъде изградена мрежа от трамвайни линии започва на 1 декември 1898, когато община София отдава на концесия построяването на трамвайни линии на дружества от Франция и Белгия. Строителните работи продължават около година и на 1 януари 1901 година официално тръгва първият трамвай в столицата. Екипът на японската държавна телевизия снима по две линии – 22 и 12, както и по дублиращите ги 7 и 10. Телевизионерите разказват, че за 6 дни са пропътували толкова, колкото софиянец за година. Това, което пък всички се питат, е с какво българските трамваи могат да са интересни на японците. Всъщност станахте герои в японския филм, който се снима за българските трамваи. Питаха ли ви нещо? Разказвахте ли нещо за трамваите ни? Горе-долу не. Става въпрос за един документален филм, който ще се излъчва в Япония. По-точно кога ще се... От кога са трамваите движести в България, от кога е първият трамвай и така. Защо го снимат в София? Такава атракция ли са нашите трамваи? Да, в общо взето имаме доста видове трамваи. Имаме и ретро трамвай, който е на около 90 години и са доста интересна атракция. Всъщност в Япония няма такова превозно средство, затова екипа е тук в България. Мисля, че няма, да. Какво им е интересното на нашите трамваи, с които ще впечатлим японците? Това, че са без почти никаква електроника. Има вече доста от новите мотриси с електроника, които отговарят на европейските стандарти с климатизация и така нататък. Но по-старите превозни средства са без електроника и затова явно е интерес за японците. Разказвате ли им за трудностите, които срещат вашите ватмани, за задръстванията по пътищата, за закъсненията в графика или само хубавата страна? Общо взето само хубавата страна. Да не се излагаме пред чужденците ли? Да. Всъщност, колкото и странно да звучи, екипът на Макото Кита е силно впечатлен от софийските трамваи, които определя като романтични. По японската държавна телевизия в момента има предаване, което е посветено на трамваите в Европа. Ние снимаме в различни градове на Стария континент. Чух обаче за българските трамваи, че били много интересни и ето ни тук. Казвате хубави трамваи, но българите не смятат така. Вие наистина ли ги намирате хубави, като сравнявате трамваите в другите градове на Европа, например Страсбург, те са на светлинни години от софийските? Българските трамваи не са нови и това се вижда, но аз и екипът ми много ги харесваме. Изглеждат някак наивни, цветни и много сладки. Освен това виждам, че са много редовни и сигурно са много удобни за софиянци, които ги ползват. Дори и трамвайния чум не притеснява японският екип. Факт е, че са малко шумни, вярно е, че скърцат. Но все пак дори и този шум създава една атмосфера, която е много типична. В страната на изгряващото слънце този транспорт е рядкост, разказва Макото Кита. Има го само в няколко града, единият от тях е Хирошима. Но японските трамваи не изглеждат като българските, а за Макото Кита от градовете, които е обиколил в снимане на трамвай, най-поддържани са тези в Будапеща. Рини Ямамура пък, която от години живее у нас, е впечатлена от снимките. Странно ли ви стана, когато разбрахте, че японска телевизия ще снима филм за българските трамваи? А за българския трамвай не ми стана странно. Аз бях сигурна, че ще им стане интересно да види край на София, не само в център на София. Обикновено, като идват да снимат от японските телевизии, като нали, филм за България, те не излизат извън центъра.
А в този проект обикаляме от до на града и виждам, че им е интересно всъщност. Колко трамвая снимате, колко линии? 4 линии, 22 и 7 като един маршрут и 12 и 10 като един маршрут и като цяло две линии. Как го избрахте? Как избрахте тези линии или те го избраха? Еми с режисьора обиколихме 5 дена, бая! И оттам дойде решението. А вие като човек, който е с тях през цялото време, какво може да кажете? Хубави ли са българските трамваи? Да, хубави са ватманите, много са симпатични. Голямо съдействие, голямо разбиране и сега ще се качиме тук. Да знаете. За столичани обаче японската романтика по отношение на българските трамваи е неразбираема. Какво мисля, не можем да ги шашнем с нищо. А те много им харесват нашите трамваи. Еми може, ние сме по-изостанали, за тях това нещо е интересно. Били романтични? Еми да, романтични са, ако пуснем трамваите от 67 година, още по-романтични са. За вас какви са трамваите ни? Еми в момента не са на добро ниво. Нямате това японско виждане на нещата? Не, нямам такова японско виждане, категорично. Как си представяте трамваите в Япония? Не си ги представям, защото не съм ходил. Като нашите ли изглеждат? Не, едва ли. Не изглеждат като нашите. Ама на тях тогава защо им харесват нашите? Еми защото им е интересно, виждат друг свят за това. И аз да отида в Тайланд или на друго место, ще ми е интересно. И в Индия да отида също ще ми е интересно. Филмът от поредицата Пътуване с трамвай на Японската национална телевизия ще бъде излъчен в първите месеци на 2020.